Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как различните маски и филтри за промяна на възрастта са се променили през годините. Помните ли времената, когато филтрите бяха само за забавление? Първите филтри бяха доста основни. Ето някои от тях от ранните дни на социалните мрежи. С времето технологиите се развиха и маските започнаха да стават все по-реалистични. Вижте тези средновековни опити. Днес имаме толкова много възможности. Можете да се подмладите, да видите себе си на 80 години или дори да станете супергерой. Но нека не забравяме най-забавните маски, които ни карат да се смеем с глас. А защо да не създадете своя собствена маска? Можете да комбинирате различни филтри и да създадете нещо уникално. Надяваме се, че ви беше забавно. Споделете в коментарите кои са вашите любими маски и не забравяйте